още в края на миналата година Kia показа концептуалния автомобил EV9, а сега американците имаха възможност да се запознаят отблизо с бъдещия флагман на корейската марка. Големият електрически SUV с дължина почти 5 метра има агресивни Y-образни фарове, камери вместо огледала и огромни 22-цолови колела. В салона се набива на очи дисплей с размер 27 инча, който обединява в едно таблото с уреди и мултимедията. Местата са 7, а предните седалки могат да се завъртат назад. Водачът разполага с автопилот трето ниво, а стъкания покрив е електрохроматичен. Електромоторите ще ускоряват големия автомобил от 0 до 100 за 5 секунди. Според корейците, автономията на EV9 ще бъде 480 до 540 км, а зареждането на 80% от капацитета на акумулаторите на бърза зарядна станция ще става за по-малко от половин час.